Абе, видях ги бе. Кико продуцента и Рафи е режисьора и още двама-трима обикалят тук по стадиона ръкомахат. Голяма радост. Все едно, че са на екскурзия. Та ще ги оправя, да. Айде. Уважаема публика, уважаеми фенове на Като две капки вода. Първо искам да ви уверя, че относно организацията абсолютно всичко върви по план. Може да не слушате много Кико и Рафи какво ви говорят. Подготовката тече на пълни обороти. 40 000 места. Миене, полиране с пулверизатори, където има счупено, извършва се диагностика. Минава по клинична пътека, издава се направление, съответно за видео, фибран, изолация, мазилка, шпакловка, гипсокартон. Всичко е по стандарт и по БДС. За вас подготвяме само най-доброто. Рачков и Геро питат дали всичко ще бъде подготвено в срок. Ама Рачков и Геро ли сега ще ми държат сметка? Айде кажете на Рачков да не ми разиграва такива номера, защото ще го сложа да реди столове, да видим тогава дали ще му излезе смешката. Геро, като толкова много разбира от организация, ми дойде да забие 2 видеи. Сезона на стадиона. Вземи билет сега. Днес този мъркуч с пръскачката ти казах, ще напръскаш половината хора, после аз ли ще се извинявам. От Кико Грандоланщините край няма, значи...